Добро утро, Бургас! Време за гостите ни в студио. 4 очарователни момичета са тук. Радвам се да кажа здравейте и добре дошли при нас. Започвам с най-голямото момиче. Кремена Ватева е тук. И трите прекрасни малки феички, така ги е нарекла Мария Христова от Бургаски културен афиш, която всъщност започва съботните арт-салони, които ще се провеждат в Бургас. До мен е най-малката от трите феи. Това е Дария Мария. Здравей, Дария! А пред микрофона, за да ни изпълнят нещо, виждаме вече и Божана и Симона. Здравейте, момичета! Божана ще ни посвири на флейта, а Симона пее. Аз обаче най-напред искам да попитам Кремена за талантливите дъщери и за техния артистичен път. От кога свирят и пеят твоите момичета, Кремена? Пеят от много манички всъщност в къщи. Започнаха музикалното си образование в Плевенското музикално училище. В момента Божанка е 6-ти клас, Мони 5-ти клас, а на Дари живот и здраве и предстои да кандидатства тази година в първи клас. Да, правилно вече в Бургас. Вече кандидатстване, защото то не е лесна работа. Дария, предполагам, много се вълнува и се радва, че ще тръгне на училище. Нали, Дари? Не много. Не се радва много, но така или иначе пък покрай двете си каки, сигурно вече е започнала музикалното си обучение. Да, може как да върви, се каже. кажи? Ами вкъщи тя вече се учи на китара по мъничко, най-вече на солфеж всъщност, нотичките разучава. Когато живеехме в Плевен, имахме пиано. И тя свиреше много добре, макар че беше съвсем мъничка на 4 годинки и дори сама си транспонираше мелодии в различни октави, от пианото пренасяше на ксилофона, на какамони, така че наистина явно има дарба детето, което за мен е прекрасна изненада, защото за съжаление аз самата нямам музикално образование. Това исках да те попитам, дали е наследствено, но всъщност понякога наистина таланта идва някъде от космоса, дар Божи, както се казва, така че ние можем само да им се радваме. Как разбра за съботните арт-салони? Всъщност хората те познават от проекта Зелената къща, който към момента се видоизменя и така прелива в други форми. Сега вие се вливате в съботните арт-салони, може да се каже, и с колежката ти Петя правите и други проекти. С Пенка, да, в момента работим с нея заедно, бяхме в Зелената къща, която продължава, както ти каза, своя живот по друг начин. Направихме сдружение и се надявам скоро да започнем да работим по хубави проекти. За съботните арт-салони, да. как се случи? Покрай Зелената къща се запознах и с Мария, която на доброволни начала поддържа вече 3 години Бургаския културен афиш, с идеята да подпомага най-общо казано културата на Бургаса. Тя е толкова разнообразна и има нужда от изяви. Точно за това са и тези съботни арт-салони, като ние ще сме кадемчето, първите, трите феички, които Мария познава от една тяхна изява в Зелената къща. И от тогава много ги хареса. Впоследствие ни покани да бъдат на една изложба, на едно представяне на книга всъщност свириха момичетата. И така. И тогава спечелиха любовта на хората, а и самочувствие и увереност, че са харесвани. Получиха тогава много аплодисменти, аз също бях там. Да. И какво ще изпълнят сега на съботния арт-салон? Много хубави музикални произведения от известни и не чак толкова известни композитори, Бизе, Моцарт, Хайден, Мусоргски, Чайковски, Добри Палиев. Той е всъщност с най-много пиеси за ксилофон, български автор, с чудесни, много интересни, забавни, весели, разнообразни пиеси, които Мони ще изсвири, а те двете правят и много интересни дуети на флейта и ксилофон. Нямаше как да донесем ксилофона в студиото, защото е голям концертен. Да, но той ще бъде на арт-салона. Да, в арт-салона ще бъдем заедно с големия хубав инструмент. Дари вероятно ще изсвири нещичко на китара, подготвят с какамони, стига да е спокойничка. А те всъщност са свикнали с изяви и каките на сцена. Да. Преди да бъдат в музикалното училище в Плевен, са се изявявали също на сцена с песни, танци, но вече след като започнаха музикалното си образование, първоначално в Плевен, вече в последствие 2 години в Бургас,
Много се радваме, че тук музикалното училище има редовно изяви. Всяка сряда се организират концерти в училището, което е прекрасна възможност за децата да свикнат с изявата пред публика. Както и тези съботни арт-салони на Мария са една много хубава инициатива да дава възможност сцена за изява на всякакви видове таланти в Бургас. И сега да не караме да чакат Божана и Симона, да ги попитаме, да се обърнем към тях. Най-напред, може би, понеже Симона е по-близо до микрофона, да ми кажеш кои са ти любимите композитори и какво ще изпълниш ти лично на съботния арт-салон? Аз нямам точно любими композитори, защото всички имат прекрасни пиеси, но най-добре познавам Добри Палиев, защото най-често пиесите ми са от него. И ще изпълня 4 пиеси или повече. На ксилофон? Да. И ще пееш също? Да. Нека и Божана да ни каже няколко думи за своите любими композитори и как си представя така своята музикална кариера. Кажи, Божана. Аз уважавам творчеството на всички композитори и не мога да кажа точно. То всъщност всичко е така. Нищо не е черно, нищо не е бяло. Но не знам как си представя моята музикална кариера. Обичам да свиря и то много. Тя флейтата си е част от мен. Но дали ще продължа с това като кариера? И като образование, да. Все още не си решила. Да, не съм решила. А с сестричките обичаш ли да свириш? Да. Трите се разбирате? То е хубаво всички да свирим. И въобще да правим нещо заедно. Кой възпита у вас тази силна любов към музиката? Откъде дойде? Ето, вашата майка не се е занимавала с музика. Откъде дойде? Много я обича. Явно много я обича и така я откри и във вас. Сега какво ще ни изпълните, момичета, в студиото на живо? Ще изфилим само началото сега на Over the Rainbow. Over the Rainbow. Това е едно известно поп-парче, известна поп-песен и наистина изключително интересно ще бъде вашата интерпретация. Слушаме ви. А ние да кажем още нещо, Кремена, за вашите проекти. Over the Rainbow, прочутата ария от мюзикъл, чухме току-що, всъщност много по-добре на живо. Ще ги чуете и близо до тях на съботния арт-салон тази събота. От колко часа, Кремена? От 17 часа в клуб Парнас зад операта. Да, в клуб Парнас зад операта е един от новите клубове в Бургас, които се опитват да подарят и да дадат на хората изкуство, да се докоснат до така различни и интересни изяви на деца и на хора, които се занимават с изкуство. А това е проява, пак казвам, на Бургаския културен афиш. Събота ще бъде първия арт-салон, който ще бъде именно с трите феи, Божана, Симона и Дария Мария, която е тук до мен. Те ще свирят и ще пеят в клуб Парнас. Освен на съботните арт-салони обаче, пак се връщам към Зелената къща и вашия проект с Пенка. Той продължава по един много интересен начин. Иска ми се да кажем няколко думи и за това. Да, едно от нещата, с които се занимавахме в Зелената къща, тя и затова е зелена, всъщност цялостната идея е да дава на хората възможност да се развиват и да се радват на живота, да обичат себе си, да откриват и създават прекрасни неща.
И разбира се, много важна насока в тази работа е и да обичаме природата и да я пазим. Затова тя отдавна, Пенка, има тази идея. Аз също съм много запален еколог. Направи едно много интересно студио, дизайнерско студио за рециклиран арт дизайн, на което аз съм пиар. Както за културния афиш, така и за клуб Парнас, за изяви на много хора и за студиото. Ползваме Фейсбук, което е много добра възможност да се свързват хората и да споделят различни полезни, интересни неща, така че повече информация може да бъде открита там. И ще се радвам хората да се запознаят с възможностите, които са безкрайни, за това да оползотворяваме вещите, да им даваме нов живот и да пазим природата. Как успявате? Кой ги рециклира? Кой се занимава с тях? Кой връща така добрия им вид? За сега изцяло и идеите, всъщност и реализацията, идеите, са на Пенка, която наистина е неизчерпаем източник на идеи и създава много интересни неща. Сега за Коледа конкретно имаше чудесни елхички и продължаваме напред. Продължаваме напред. Момичетата също продължават напред. Искаше да благодариш на техните преподаватели. Да. В Бургас по флейта Божанка има учителка прекрасна, която също така е и активен концертиращ музикант, Красимира Кръстева. Един много хубав енергичен човек. На Мони преподавателката по ударни инструменти е Евгения Иванова. Женя, тя също е чудесна. И двете са много позитивни и много добри професионалисти. Също така в Плевен имаха чудесни преподаватели. Ние сменихме града по много причини. Обичаме и морето, толкова много му се радваме. Там преподаваха и Мария Александрова по флейта и Момчил Иванов. Имаме много добра школа всъщност по ударни инструменти и в Плевен, както и в Бургас. И много им благодаря на всички. Отново каним хората в събота на първия арт-салон от съботните арт-салони, които започват, където хората ще могат да се срещнат отблизо с трите феи Божана, Симона и Дария Мария и с техните изпълнения. Благодаря ви за това гостуване. Успех желая и на четирите чаровници. Благодарим и на вас. Благодаря и аз. Мария, и на твоята дашка Мария Христова, която наистина на доброволни начала помага за културата на Бургас. Точно така, благодаря.